Парите разваляли характера. Парите са зло. Парите са корена на всички злини. Чували сме ги тези твърдения навсякъде. Като видя такива постове в социалните медии, в Фейсбук, направо им се наслаждава. Кавички казвам. Аз пък ще кажа нещо друго. Това са просто едни заседнали вярвания, твърдения и това са. Няма да преувелича, ако кажа, че това са дълбоко вкоренени програми, които са били предавани от поколение на поколение. За щастие, моите родители не ми го казваха това. Огромно щастие. Така, откъде идват тези заседнали вярвания? Тези програми, според мен, идват от много години, от древността, ако щете, от преди повече от около 2000 години. Защо? Защото по това време хората били обещавани да даряват парите си, за да направят нещо добро. Кой го е обещавал? Църквата. Нищо против църквата. Аз съм вярваща. Но има църква и църква. И църквата събирала тези дарения, а на нас са ни останали едни мантри, като парите са лоши, парите развалят характера, парите са корена на всички злини и така нататък, и така нататък. И с времето тези вярвания са станали част от културата ни. Не говоря само за България, говоря изобщо за Европа, да речем. За цяла Европа станали част от културата ни, част от ДНК-то на обществото. И знаете ли къде е проблема? Всички тези вярвания влияят, те заседнали вярвания, те влияят на емоциите ни, на поведението ни и в крайна сметка на решенията, които взимаме. Ако подсъзнателно вярваш или вярвате, че парите са нещо негативно, ами как тогава бихте могли да ги привлечете в живота си? Няма как да стане. И още нещо, което аз съм го забелязала. Между другото, аз съм израснала в киното. От малка обичам много филмите. Може би не съм била в Америка, но може би сте забелязато, което аз съм забелязала от американските филми. В Щатите, например, това са ми го казвали хора, които живеят в Щатите, които познавам. В Щатите, например, когато някой кара някакво, дойде на улицата с някакво лъскаво Ферари, хората го поздравяват, искат да знаят как го е постигнал. Аверче, как постигна, какво стана с тебе, кажи, поздравяват го. А, те са, те са настроени, радват се с него. А в Европа, а в България, тук почваме, не само в България, и в Европа, и в Германия, и тук е така, и тук в Германия е така. Ако дойде някой с лъскава, хубава кола, скъпа, почваме да си мислим, как ли ги изкарал парите? Някаква далаверка там е направил, той не може с честен труд да се изкара. Не, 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 не. Невъзможно, невъзможно, няма как да стане. Усещате ли? Къде е разлика? И защо е така? Това е тази културна разлика на културата, която се е вкоренена в историята. А, Америка, знаете, тя е основана от иммигранти. Иммигранти от Европа. Англичани, испанци и така нататък. Всичко отива към Америка. Страната на неограничените възможности. И тогава е било нормално всеки иммигрант да преследва мечтата си. В страната на неограничените възможности. Мечтата си да успее. А тук, в Европа,
сме наследили тази ревност, тази подозрителност от времената на благородните си селените, богатите и бедните. И много хора казват, парите не носят щастие. М, Може би са прави. И са прави. Парите сами по себе си не могат да те направят, да те прегърнат, да те обичат, да се влюбят в тебе или ти. А, но знаете ли какво могат? Те могат да ти купят удобен диван за прегръдки и много повече неща. Могат да ви дадат свободата да живеете живота, който искате. Могат. Живота, който вие искате. Живеем в свят от хиляди години, в който всичко си има своята цена. И за мен парите са инструмент, който ми позволява да създавам, да мечтая и да постигам. И вие, ако вярвате, че парите са зло, ще ги отблъснете. Няма как да стане. Друго не може да се получи. Ако вярвате, че заслужавате повече, ще намерите начин да го постигнете. Започнете с малки стъпки. Инвестирайте в себе си, в знанията си. Станете предприемач. Човек, който предприема действия, който не чака на съдбата. И когато започнете да натрупвате богатство, всеки си има своята представа за богатството. Какво значи богатство за него? Когато започнете да го натрупвате, научете се как да го управлявате. Инвестирайте разумно, използвайте лостовете, финансови, технологични, времеви. Тогава ще видите как всичко започва да се умножава. Но първо трябва да промените настройката си към парите. Първо е това. Е тук. И в подсъзнанието. И запомнете, небето е граница. Или по-точно, границите са само в главата ви, в вашия ум. Променете мисленето си и ще промените живота си. С това искам да завърша. Желая ви успех. Вземете тази енергия и я превърнете я в действие. Защото бъдещето ви зависи само от вас. Това обозримо бъдеще, което е във вашите представи, то зависи само от вас. Надявам се, че този проблясък, ако мога така да го кажа, ви е помогнал малко или много да преосмислите вашите настройки към парите, за парите и надявам се да кликнете на палчето нагоре, ако ви е харесало, и да го споделите с някой, който може би има нужда точно от тази мотивация. Айде, до следващото видео. Ваша Величка Мутавчиева.